Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново на моя канал. Днес ще направим един разклад, който се нарича Разговор с висшите сили. И висшите сили ще ви придадат съответните съобщения, които искат да ви кажат. И разклада ще бъде и с изцеление, тъй като всеки архангел, който се появи, той изцелява съответния проблем, за който говорим, ако има такъв. И също така и материализира желанията, които имате. И сега ще направим разговор, с който висшите сили ще ви разкажат какво ще се случва с вас в близко бъдеще и как ще се трансформира вашия живот в близките 3 месеца, например. Как ще се завърти вашето колело на живота. Първият архангел е когато започнем със своята лична реализация, излеза и това е архангел Езалел. Той връща самочувствието на човека, показва, че вие сте преживяли наистина труден период, в който сте се усъмнили в самия себе си, като човек. Нарочно говоря в такова число, без да се набляга мъж или жена, тъй като за моя радост доста мъже започнаха да ме гледат и това беше приятна изненада и протестират и се обиждат, че говоря много за жени. Затова ще се постарая да говоря общо, като за всички, и съобщенията вече ще бъдат направени така, че да няма значение мъж ли сте, жена ли сте. И ако има разклад и информация за мъжката част, когато се отнася за нещо, ще се постарая да бъде всичко справедливо и хармонично. И архангел Езалел съобщава, че да, наистина вие сте минали тежък период, претърпяли сте различни критики, накарали са ви да се усъмните в себе си, имали сте период, в който сте преживяли някакви сътресения, разочарования и сте загубили творческия си потенциал. Архангел Езалел възстановява вашето самочувствие, връща радостта в живота, дава творческо начало и ви учи да се развивате правилно, да се наслаждавате на живота и да бъдете творци. Също така, архангел Хазиел съобщава, че да, наистина сте минали труден период, но този труден период е бил като изпитание и той е бил като период, в който вие сте учили, усвоявали сте различни неща и сте платили за бъдещето си щастие, тъй като в личен план, когато Хазиел се появи и дава наградите, означава, че във всички сфери на вашия живот ще има запътнати мечти и страшно много награди. В личен какво предстои? Семейно щастие. Архангел Разаел е архангела, който отговаря за семейното щастие, също така и за раждането на децата. Символизира, че тези, които не могат да си намерят партньор и дълго време не са намирали, ще срещнат човек, който ще ги обича, ще имат споделена и прекрасна любов и до края на годината ще създадат семейство. В принцип го казах в близките 3 месеца, но запознанството ще се случи така, че в близките 3 месеца ще срещнете подходящия човек, а до края на годината нещата ще станат сериозни, за да се оформи съвместно съжителство, сватба. Също така, тези, които в момента са заедно и искат да имат бебче, архангел Разиел носи благата вест, че ще има бебче. Така че всички, които се надяват сега да забременеят, е момента, в който може да се случи това прекрасно събитие. И тези, които имат проблеми в семейния живот, разногласия с партньора, архангел Разиел
помага да се постигне мир, любов и хармония и разбирателство и се поставя също така защита върху личните отношения на човека. Всички отношения, които могат да бъдат спасени, ще бъдат спасени. В личен план Архангела Хаях показва, че имало външни намеси и да, вие сте страдали. И той завършва 100% обратка на врага и който ви е вредил, който по магичен или друг начин е навредил на вас, на вашата любов, на вашите взаимоотношения, поставил е венец на безбрачие, направил е магични въздействия, сред които се е случило така, че вие сте пострадали, развалили се разрушили отношенията между вас и вашия любим. Или са повредили по какъвто и да било начин върху вашия личен живот и вие сте плакали, страдали и сте се измъчвали, той събира всичкото страдание от вашия живот и го връща там, откъдето е дошло, при тези, които са ви го изпратили или са ви го пожелали, да си страдат те, за да се научат, че така не бива да се прави. Така че Архангел Ахиях ви изцелява от всичката мъка, която сте преживяли. Вижте, той държи един часовник и казва: време е вече за радост. Заедно с Архангел Разиел, който помага изцяло за възстановяване на личните отношения и личната сфера в живота на човек, семейство и партньорски взаимоотношения. Също така в работен план се показва Римиел. Римиел също гарантира победа. Всички хора, които са имали труден период в кариерата, били са жертва на клевети, били са жертва на несправедливости, ще получат тази справедливост. Римиел възстановява финансовите потоци, възстановява всички несправедливости, свързани с кариера, бизнес и реализация в бизнеса и гарантира справедливост. Така че с вас всичко ще бъде наред и там, където има неправда, тя ще бъде изяснена и вие ще бъдете възмездени. Сихиях възстановява вашата психика в околната среда, тъй като показва, че много от хората, които гледат това видео, са били под натиск и стрес и са били жертва на психологически и енергийни вампири. Той възстановява енергетиката, връща всичката открадната енергия, наказва енергийните вампири, защото те нямат право да крадат чужда енергия, трябва да се научат сами да си произвеждат такава и съответно възстановява психиката, възстановява енергетиката, връща желанието за живот и примахва хроническата умора. В здравословен план Ловиях е този, който връща желанието за живот на човека, който дава положителна енергия, който помага на човека, за да се справи с проблемите, които има. Тези хора, които имат здравословни проблеми, благодарение на Ловиях ще получат нов шанс за живот, за изцеление. Той помага на човек да намери правилните доктори, да намери правилните хора, които му помогнат, да му се постави на човек правилната диагноза и да намери правилния път към изцеление, като същевременно връща желанието за живот. Същевременно Ловиях показва, че много хора са загубили надежда в живота си и той връща представата как да бъдем щастливи. Дава надеждата за светло бъдеще, гарантира успех в бъдещето и бъдещо щастие. Така че под закрилата на Ловиях вие ще бъдете окрилени с крилата на надеждата, ще се чувствате много позитивни и ще се радвате на живота. Това е и също творческото начало и дългосрочните планове. Като например, когато имаш идея да създадеш нещо и той ти показва как това нещо да израсне и да бъде щастливо. След като Ловиях присъства в здравословен план, това означава,
че вие ще имате желание да се храните здравословно, ще имате желание да правите нови неща, ще четете литература, ще се интересувате как да сте здрави, как да сте щастливи, различни упражнения, маски, съсредоточаване върху здравето и здравословния начин на живота и на самата красота на човека. И Ананхел показва също така, че здравето на човека много зависи от щастието и същевременно ви казва, че вие прекалено малко внимание отделяте на самите себе си. Толкова сте съсредоточени да обгрижвате всички останали, а вие сте забравили за това какво е личното удоволствие, творчеството и за това той ще ви помогне да намирате време за себе си, да си отделяте внимание повече за почивка и ви очаква един спокоен и прекрасен период в живота, в който всичко ще бъде наред и вие ще се радвате на различни свои занимания и ще имате желание за хобита, за рисуване, за четене, за пеене, за музика, всеки кой каквото обича. И същевременно в комбинация в здравния сектор, който е на вашата съдба, означава, че ще правите неща, които ви доставят изключително удоволствие. Може да откриете неща, които са нови за вас, но ще се превърнат във ваше постоянно хобби и удоволствие. Затова действайте смело и се радвайте на живота. В сферата комуникация и общество се връща отново уважението, приятните контакти, вие ще бъдете изпълнени с позитивна енергия, ще имате нови запознанства, тъй като Елиел връща радостта, хармонията и щастието в живота. И той ви гарантира, че ще имате нови запознанства, изпълнени с много позитивна енергия, ще се радвате на уважение и добро отношение във всички останали, от околните. Както и в семейството, същевременно Шикина показва, че ще бъдете неотразими, хората ще ви харесват и ще получавате много комплименти, ще има много позитивни моменти на радост, на щастие и на приятни емоции, в които ще се чувствате приети, ще се радвате на топло и сърдечно отношение и ще ви правят комплименти за външния вид, за характера и ще бъдете като звезда. Като цяло в сферата финанси се появява Нидхаях. Нидхаях е този, който прави всичко тайно явно и също така стимулира към науките, т.е. вие можете в финансов план да увеличите своите финанси, защото ще имате различни идеи как да вадите пари, някои ще придобият нови знания и тези знания ще донесат съответните дивиденти. И Махасиях, който показва, че ще имате успех, когато следвате личната си интуиция. За хората, които искат да сменят работа, да увеличат финанси чрез смяна на работа или да започнат начинание като собствен бизнес, ще получат нужните знания от Нидхаях, също така и от Махасиях, които ще бъдат под покровителството на тези сили, за да бъдат в пълен успех, да имат творческо начало, да имат творчески идеи и съответно всичко в тази дейност на финансите ще процъфтява. Тези, които, например, искат да увеличат своите доходи чрез повишение, ще го получат. И двата архангела показват, че вие ще намерите нови източници на доходи и на реализация в финансовата сфера и неочаквани финанси също ще се получат. И съответно още едно послание ще се получи. Това е такъв бърз експресен разклад. Узиел показва, че наистина вие претърпявате много хубава трансформация, защото се изцелявате, излизате от депресии, ще се чувствате много добре, ще бъдете балансирани, весели, слънчеви и
Много хора след преживени травми, нещастия и събития казват: аз не съм същия човек, станах пасивен, нещастен, страхлив. Узиел лекува точно това. Възстановява фабричните настройки на човека, връща го отново към позитивния начин на живот, към позитивното мислене, и Узиел ви освобождава от всички травми, страхове, мъка, страдание и възвръща емоционалната свобода на човека. Прави го спокоен, уравновесен и прекрасен. Така че вие отново ще бъдете такъв, какъвто трябва, и от ден на ден ще бъдете все по-добър, по-уравновесен и спокоен човек. А Салиах отговаря за общественото положение и сбъдването на мечтите. Той ви гарантира успех в личностното развитие, успех в кариерата и като цяло възстановява справедливост и връща това, което ви е било отнето от съперници, и също така отговаря и за семейното щастие, тъй като той е представител на Слънцето. Слънцето има много сектори, така че Асалиах е един от най-силните войни. От тук нататък вие сте под негова защита и в личен план, в семейен план и в професионален план. Вие ще сбъдвате своите мечти и ще имате силата, късмет и успеха да осъществите своите начинания, и всичко, което започнете да правите, ще бъде с пълен успех. Намиране на партньор, възстановяване на взаимоотношенията с хората, които са ви нужни, създаване на семейство, намиране на работа, създаване на бизнес. Асалиах помага във всички направления. И Ананхел ви съветва да вярвате на себе си. Той се появява отново и ви напомня, че вие сте творци и че вие сте такива, каквито трябва да бъдете, съвършени, уникални, съвършени и уникални и перфектни. И той ви съветва да не се сравнявате с другите, да не се страхувате от съперници, а да развивате собственото си творчество, защото сега е момента да творите и да бъдете оценени. Така че ще се радвате на много похвали, на много успехи, чрез различно свое творчество и нестандартни подходи за разрешаване на определени ситуации. Анаел събира влюбените, които са разделени, тези, които са станали жертва на съперници, на магични въздействия за раздяла и са разделени със своя любим. Ако този човек според висшите сили е вашия човек, вие ще се сдобрите. Ако не е за вас, ще намерите правилния за ваш човек, с който да бъдете щастливи. Някой път неправилният човек е този, то по принцип няма правилен или неправилен, но връзката, която не се е получила, тя е била, защото сте имали договор с съответния човек и този човек е дошъл, за да ви научи на нещо и да ви подготви за този, който наистина ви е необходим. Така че в любовен план ще има успех, ще има сключени съюзи, ще има възстановяване на съюзи и се доверете на висшите сили, защото те по най-добрия за вас начин ще сбъднат вашите мечти. А главното е, че ви обещават, че ще бъдете доволни от крайния резултат. Задкиел ви утешава и казва, че сте били жертва много дълго време на хора, които са издевателствали над вас. Гаврили са. Имало е такива организирани атаки срещу вас, заговори, клевети, правили са ви различни мръсоти, нали, така да се изразя. Станали сте жертва на много несправедливости, а Задкиел възстановява тази справедливост, защитава ви и наказва всички, които са си позволили да се гаврят с вас. Защото никой на този свят и в тази вселена няма право да издевателства върху друг човек. Така че ще има справедливост и ще бъдете удовлетворени, тъй като Задкиел лекува всички ваши травми, всичките
страдания, които имате, които са ви причинени от други хора, се освобождават. И съответните хора ще си платят и отново семейното щастие. Много от вас са били жертва на магични атаки, по нечестен начин са ви отнели партньора, работата или мечтите, които сте имали. Всичко ще се възстанови. И се възстановява връзката ви с висшите сили и с висшия ви аз. Получавате изключителна защита и ще бъдете щастливи. От ден на ден ще се чувствате все по-добре от Шавакиян. Шавакиян поставя защита върху здравето, защитава ви от всякакви болести, вируси и саморазрушително поведение, изцелява вашата психика, примахва всички блокажи, препятствия и прегради от вашата психика, от вашите емоции и всичко, което пречи на вашия живот да се промени към добро и да бъдете щастливи, всичко се примахва и се възстановява вашата интуиция. Възстановява се знанието какво искам и какво не искам. Вие ще имате точен и ясен ориентир, кое е добро за вас, кое е зло. Възстановяват се границите на човека, когато той повече не го е страх да заявява пред света за себе си, да изказва мнението си, да показва знанието си, възстановява си самочувствието, увереността, смелостта и изчезват всички видове страхове и блокажи, препятствия и прегради, всякакъв род и произход за личната реализация на човека, за успеха и личното щастие, както и победа над конкуренти и пълна защита във всички сфери и аспекти в живота ви, както и възстановяване на справедливостта, равновесието и хармонията. Очаква ви прекрасен период, изпълнен с много позитив, сбъдване на мечти. И заслужени награди, потвърждава се. Тъй като явно в доста сфери и аспекти имате да получавате награди. Я да видим какви награди. Финансови потоци, Сахиел, лесни достъпи, лесни начини, лесен достъп до финансовите потоци на Вселената, споделена и щастлива любов ви очаква, промяна на живота към добро, тези, които са били в застой, ще го получат, и сбъдване на мечтите, както и възстановяване на красотата, възстановяване на физиката и от ден на ден ще бъдете по-красиви, по-уверени и по-щастливи. Това искаха да ви кажат висшите сили, че те винаги са с вас. Архангелите, които излязаха, които ви придадоха, излезнаха като карти, но тези карти са просто икони, те са портали и те ще бъдат с вас денонощно. Вярвайте им, придавайте всичките си проблеми на тях, те ще ви ги решат и ще имате успех и от ден на ден живота ви ще се променя към позитив. Позволете му просто да се случи. Висшите сили ви обичат и от днес нататък не сте сами, защото вие сте любимо дете на Вселената, вие сте любимо дете на Твореца и той винаги е с вас. До нови срещи! Обичам ви!